Jede kandidatstvom ne. Ne. Fani. Ох, това не става. Не. Какво правиш? Избирам си училище, ама се чуда къде е кандидатството. Ти какво искаш да ставаш? Актриса в Холивуд. О, не, лошо. Ти не знаеш, че аз имам амбициите за посланник, ама... Не знам къде трябва да отидам. Момичета! Да. Извинете, но за тези неща ви трябват езици. Къде можем да научим езици? Ми, ако искате, мога да покажа. Айде. I got a thousand lines, where do I begin? And I've been here, been there, traveling. I saw you at the corner, my vibe kicked in. And two pills. Clean up, no, he never cleans up, does he brush up?